Чакай. Студено. Студено е също си стопли. Това вода ли? Не е вода. Ще окапят долу. Не, къде? Не бе, това е с такива... От онова. Да. Прави се. Свали се от това, че много е топло вътре. Да си. Що не даде на Стоянчо на жилетка? Чут ми става. Става ти. Ставай ми! Усъщ не ми вярвай. Вчера с баба я пробвахме. Ти не носиш тези жилетки, само дето плитат. Ма вкъщи мога. Бабите и плитат, не знам. Ма вкъщи мога да се носи. Аз вън, не. Ма вкъщи да. Те са плетени за вън, а не за вътре да стоиш. Кой е азал? Жилетката е за вън. Да не е за вътре. Ти къде си чул? Чакай да си опъна ръката. Мини насам. Мини от тази страна. Да. Опа. Заубих. Не, има още един. Земя срещу листо, да. Става ли? Не, да. Не. О! Това е най-силното. Това не е честно. Пай преди не беше така. Чай. Накрая се бях с това дракон. Електричен земя. Това са елементарни. Мога да си направя. Последния не е. Изследват багажа и описват всичко това, което е намерено след контролираните взривове. Някъде около 4 Мамо, виж как ми се бъдна телефона. Виж. С това може би приключва така и съмнението да има взривно вещество в автобуса или не. И бяха разсеяни всички съмнения. Точка има тук някак. Отвори се и движението Виждаш ли? Да. пред терминал 1. Това е тази точка. Ева и род. Това не е рътваме. Това са ми тия. Ето, където са така точка. В същото време в района на летището пък имаше много граждани с багажи. Знаеш ли как се махне? Не. Отвори ми кличката и виж, сигурно трябва нещо да се почисти. Какво да се? Да се почисти. Възможно е. Там да сложат тапет. А пътниците бъдат пренасочени към терминал 2. Какво споделиха чакащите пътници в Какъв тапет ще сложиш? Ще са розните. Нека да чуем. Има и коледен тапет. Да с малко не прилича на коледен май. Това е хубав. Стана ли? Сложи? Да, сложи го. Телефонът ми е по-светъл. Метличка. Дано да не съм се изстрел. Добре. Нещо има ли? Не е влезно си. Увеличи от 100% директно от Пониха ни още от пътя, казаха, че затворен да не насочени. Тук полетите не са отменени. Знаете ли какво се случи там? Не. Аз пътувах и нямам представа.
О, това е антивирус, аз чуда. Стана метличка. С дългинска регистрация, какво се случва с пътника? Това, което искам да допълня, че след като стана ясно, че пътниците ще бъдат пренасочени към Инструменти. излезна вече официалната информация Какво е? този микробус Дай, иди. паркинга, а именно той е оставен през нощта в 1 часа. Не беше така изненада за самите служители от специализираните подразделения, преди да успеят да отворят с контролиран взрив вратата, какво ще намерят вътре и наистина бяха Охладител. необходими предохранителни мерки, пожарни автомобили, линейки, охранителна полиция беше отцепила района. Тук в момента, в който ние се чудехме вече дали наистина има или няма взривно вещество в този микробус, дойде и началника на гранична полиция, който всъщност обясни с подробности на кой е микробуса, кога се е озовал тук, кога и къде е заминал въпросният собственик на микробуса. Нека да чуем. Въпросният бус Спрям телефона. паркирал Отвори. някъде около 1 часа през Моля да освободите. български гражданин, който е излетял 1.8. 5 часа сутринта при нормален обход на маршрута от наряд на гранична полиция с служебно куче, Кой е това? Това е последната версия. след което Окей. използван специализиран Моят облак. за детекция на взривни Не. вещества, който също Парк. реагира, след което е задействана веднага Настройки. процедурата при Какво правиш сега? Не! вещества, уведомени са всички необходими Не това. служби, както и А, това е ново. борба с тероризма, Статус. който в момента Water извършва статус проверка на парк. скоростния бус и товара в него. Към момента Извешено бъде. данни за намерено взривно устройство продължава Къде са? Къде ми? проверката на самия багаж и съответно след това и на самото превозно средство. Виж, тук целият е запълнен. Ето ти е метличката. Че няма открито взривно устройство. Да, ама аз съм в метличката и съм настроите да си махна там едно нещо. Това, което разбрахме е, че все още към днешна Да, дата а не, действа бърках. специалния оперативен план, Къде който беше? беше изготвен Ето. след атентатите в Париж. Тоест, Положи само тогава се лаунча. с повишено внимание и засилени в тази посока борба с Магическата метла. Ето. и май всякакъв беше. вид сигнали за Ти го взривни изключи? устройства. Искам Да. само тук да вметна Искам това да умахна. на територията на Трето районно управление. За щастие, в нито един от сигналите не се е оказало, че в забравените куфари или чанти е имало взривно устройство. Така че и в страната и на ключовите обекти действат засилени мерки за сигурност. Махнах го. които са координирани от различните служби